Приятели на Минутите на Европа директно в ефира на телевизия Загора. В предаването днес ще се спрем отново на една тема, която изключително много засяга региони. И това е темата с намаляването на въглеродните емисии, така наречената декарбонизация и законодателството, свързано с всичко това. В следващото видео, любезно предоставено ни от Европейския парламент, ще видите. Дебатите в Комисията на парламента за изследвания, технологии и енергетика, в която се дискутират необходимите промени в европейското законодателство. Как то ще, ще продължи да се променя в бъдеще, за да защити максимално и природата на Европейския съюз и нашето здраве и, разбира се, да, да подпомогне индустриите в тяхната. Така наречена декарбонизация, термин, който започва да придобива все по-голяма раз, по разпознаваемост и в а, рамките на а, български язик, като една превнесена чуждица. В същото време а, използвам случая да а, споделя с всички вас, че на 26 юни, т.е. в понеделник, а в Стара Загора ще се проведе първото серия обучение, свързани с водорода, водородната економика, обучение, което цели да даде отговор на много наши включително и на мои сравнително скоро притеснения, дали наистина водорода е решението, което а, търсим, а, дали наистина то е толкова ефективно и толкова безопасно. Много въпроси бяха повдигнати и за това, откъде ще вземем толкова много вода, но на всички тези въпроси ще дадем а, така, първоначалните отговори в това първо обучение, което е насочено към местните власти, което е насочено към всички тези институции, които са свързани по веригата за а, планиране, проектиране, издаване на съответните разрешителност, да се постигне много по-голямо знание и разбиране и от тяхна страна, и да се изгради така наречения административен капацитет. Обучението е отворено и за представители на бизнеса, защото то в една немалка степен ще касае и развитието на свързание с а, енергийното сърце на България бизнес. А, така че на 26. след обед ще бъде първото такова обучение. Ще има и демонстрации пред а, сградата на Община. Стара загора по понеделник след обед. Надявам се и времето да бъде с нас и да ни вали. А в същото време, ротационният председател на, на Европейския съвет а, Швеция предложи промени в законодателството, което да а, позволи а, така, а, още едно удължаване или увеличаване на живота на въглищните централи в рамките на Европейския съюз. Предложение, което срещна Сериозната съпротива на Германия, Дания и още други държави членки, които а, правят необходимото, за да посрещнат а, критериите, които са приети към момента. Но, повече от дебатите ще проследите в следващото видео. То е само част от целият дебат в рамките на подкомисията на Европейския парламент, а целият дебат, включително с превод на български, е достъпен на сайта на Европейския парламент. И останете с програмата на телевизия за след това. Хубав и усмихна вторник! Докладчика ще представи своя проект доклад – след което ще проведем дискусия и ако остане време, ще дадем думата и на представител на Европейската комисия. Благодаря, господин председател, колеги. Най-напред нека да ви представя контекста, в който се предлага този законодателен акт. Ние трябва да декарбонизираме научните доказателства, показват, че са необходими политически действия. И ние гласувахме с огромно мнозинство климатичния законодателен акт. Така че целта е неоспорвана. Ние трябва да видим по какъв начин може да я постигнем. Зелената сделка до сега търси декармонизация чрез регулиране. Това е най-голямата интервенция на пазара в историята на Европейския съюз. Искам да подчертая този факт за всички колеги от ЕНВИ, които са обеспокоени за моят проект от доклад, тъй като считат, че искам да оставя всичко на свободния пазар. Този преход е доминиран от публични, но регламентираме. Има насоки за пазара. Ние не оставяме свободния пазар да действа самостоятелно. Много от резултатите трябва да се реализират в контекста на глобалните пазари. Ако ни вярвате в глобализирания свят, този регламент може би ще е достатъчен да гарантира не само декарбонизацията на просперитета и работните места, но ние живеем в глобализиран свят. И трябва да държим сметка за конкурентоспособността на световен мащаб. Търси се нов път към растеж. Това все още не е постигнало. Европейската економика все още не е постигнала нужното. Европей... Американският законодателен акт го показа ние създаваме условия за декарбонизация чрез бизнеса. Индустриалният план е се приема на 3 години след зелената сделка. Този е законодателен акт за промишленост с нулеви нетни емисии цели да се наблегне на декарбонизацията чрез индустрията. И на този фонд искам да подчертая някои от моите предложения, включени в доклада. Първо, дефинирането на технологии с нулеви нетни емисии. Това да не бъде един отворен списък, а да се базираме на член 10 или али не е първа, от законодателния акт за таксономията. Всеки път, когато има идеологическа дискусия за списъците, ние се опитваме да включим или да изключим дадена технология от списъка, което създава непредсказуема рамка за индустрията. Така че нека да сложим край на това и да създадем яснота. Трябва да имаме установен списък, така че законодателният акт да. Бъде това, което ще доведе до постигането на заложените цели, а не за предоговаряне на политическите цели. И за това таксономията е най-доброто решение, което можем да намерим, като се обхващат повечето действия за дейности за декарбонизация. Може да се предложат и альтернативи чрез изменения. Второ, аз предлагам да се примагат два случая на технологии. Има, става дума за стратегически технологии. Има два класа. Има проекти, които трябва да са стратегически. Това означава индустрията разработва проекта, но не знае каква ще бъде регулаторната рамка, в която ще се вписи. Това не е предсказуема политика. Ние трябва да се конкурираме в световен план. Освен това не е необходимо единствените аргументи за тези списъци е да дадем повече насоки на пазара, Както казах и по-рано, ние вече насочвахме пазара повече от 15 000 страници по зелената сделка. Сега ние трябва да можем да помогнем на индустрията да реализира тези насоки. Трето, цялата верига на доставки на технологиите с нулеви и нетни емисии трябва да бъде охваната. Не трябва да се допуска подкопаване на този акт, защото не става дума за технологии, които са линейни. Ако участниците не могат да работят заедно, тези технологии няма да са достатъчно ефикасни. Освен това, ако искаме да постигнем стратегическа автономия, ние трябва да имаме стратегически дейности в цялата верига, а не само в крайния продукт. Например. В Бавария има пример е, в това отношение. Това е стратегически актив. Законодателният акт е, трябва да защити стратегическите е, предимства на европейската економика. Ние трябва да насърчим е, производителите, които ще могат да доведат до разширяване на пазарния дял, както и веригата на доставки в технологичните продукти с нулеви нетни емисии. Също да имаме стратегическо влияние върху веригата на доставки. И това ще е ключов елемент. За това е оправдано да има по-широк приложно поле как ще постигнем декарбонизацията на индустрията. Ако не се постигне това, ще бъде подкопана зелената сделка. Промишлената политика трябва да е смислена и трябва да отговаря на реалностите при управлението на промишлено предприятие. Ние не трябва да казваме кои технологии да се използват или не, а да се съобразяваме с реалностите. Ние сме се намесвали на пазара по верните съображения, но сега трябва да дадем по-добри възможности за бизнеса. Това е много техническо досие. Искам да работя с всички политически групи, въпреки идеологическите ни различия. Но ние действително трябва да постигнем резултати. Това трябва да е упростено и разбираемо. Благодаря. Сега преминаваме към доглачаците в Сянка. Започваме с. Цветелина Пенкова. Благодаря Ви, господин председател, уважаеми колеги. Искам първо да благодаря на господин Елер за работата му до този момент. Сигурна съм, че заедно с него и ние, докладчиците в Сянка, ще постигнем очертаните предварително цели до края на мандата. Кои са елементите, по които, които бяха обект на преговорите? първото послание от името на социалистите и демократите е, че не бива постигането на целите по този акт да се оставя в ръцете на държавите членки. Ако не им предоставим достатъчно насоки и достатъчно финансиране, то те няма да имат техническия и административния капацитет за постигане на целите. Според нас, Основните ни приоритети трябва да са в пет области. Първо, приложното поле на акта. Подкрепяме изготвянето на конкретен списък от технологии, но е необходима и гъвкавост, т.е. трябва да може към него да се добавят и други авангардни технологии при необходимост като критериите и праговете трябва да са много ясни. Те трябва да залегнат в текст. Следва да има специфична процедура за прибавянето на нови технологии към този списък, подобна на процедурата по акта за критично важните суровини. Следва да се отдаде приоритет на технологии, които дават конкурентно предимство на Европейския съюз. Необходими са и конкретни критерии за технологиите, свързани с енергийната ефективност. Що се отнася до финансирането, трябва да се използват механизмите за финансова подкрепа на лични в държавите членки. Ако се използват само приходите по СЕТЕ или държавна помощ, това може да доведе до разлики между отделните държави членки, тъй като инвестициите ще се концентрират само в няколко държави членки. За това са необходими различни средства на финансиране, като, например, неосвоените средства по механизма за възстановяване и устойчивост, специални схеми за финансиране на ЕИБ и други. Следва да се стимулират и повече инвестиции от частния сектор. Трето, що се отнася до уменията, следва да се подпомогнат дейности за обучение насочени към цялата работна сила. Необходими са умения също така и на ниво органи отговарящи за издаване на разрешения, а националните академии трябва да бъдат обвързани с рамката по директивата за възобновяемите енергийни източници. Следва да се вземе предвид също така цялата верига на доставки, необходими са и разумни срокове, за да не се затрудняват органите за издаване на разрешения. И накрая Следва да се разшири определението, свързано с издаването на разрешения, така че да се насърчи устойчивостта на мрежата и други. Тук предлагаме клауза за преразглеждане след 2-3 години, за да са ефективни разпоредбите. Сигурна съм, че ще намерим пресечни точки и че ще постигнем съгласие по между си. Благодаря. Господин Кристоф Грудлер има думата от името на Обнови Европа, също за две минути. Благодаря, господин председател. Благодаря много на докладчика доктор Ерлер за работата му по този важен текст. Действително, това е много важен текст. Той трябва да ни позволи да произвеждаме в Европа милион слънчеви панели, електролизори, вятърни турбини и прочие, от които се нуждаем. И това е предизвикателството на този текст. Проекта е във вярната посока. Приветствам предложението за така наречените долини с нулеви нетни емисии, за да се преодолее реализацията на някои зони. Що се отнася до списъка от технологии? Аз разбирам желанието на докладчика да имаме кохерентен списък. Сегашният текст на комисията не е кохерентен, що се отнася до стратегията. И това са много сложни неща. Има доста празнини. Връзката с таксономията ми се струва, че не е най-адаптираната за настоящия контекст. Може да изглежда привлекателно първоначално, но не функционира, тъй като таксономията не е списък от технологии, а много по-широко, отколкото климатичния неутралитет. Ние говорим за списък от дейности в таксономията и. И да се търсят технологии, свързани с тези дейности, което според мен е доста сложно. Аз съм убеден на този етап че трябва да имаме цялостен списък от технологии с нулеви емисии. Трябва да имаме критерии за подбора на тези технологии. Аз подкрепям изцяло идеята да се разшири веригата на създаване на стойност. Приветствам също желанието за опростяване на процедурите и на административната тежест трябва да са ясни разпоредбите и приложими. Искам да подчертая също и важността на обществените поръчки. Не трябва да допускаме грешката слънчевите панели от първо поколение, както беше грешката, която допутнахме там. Трябва да насърчим фотоволтаичните панели. Не подкрепихме нашата индустрия и за това нещата отидоха на азиатския Пазара. Ние трябва да компенсираме а, този пропуск. Ние трябва да подкрепим европейската промишленост. За това аз искам да се подсилят критериите за устойчивост, както и за предпочитание на европейското производство при обществените поръчки. Особено когато няма реципрочност. Малко наивно е да отваряме а, своите. А, общ своите пазари, докато няма рецепрочност от другата страна. Аз споделям притесненията на докладчика, както и на колегата от Социалистите и Демократите. Всеки представител на промишлеността съжалява, че няма финансиране, не непременно в фонда но трябва Европейския парламент да отправи силно послание към държавите членки и към комисията, че държавните помощи не са достатъчни. Необходими са свежи пари на ниво Европейски съюз, за да се финансират тези нулеви нетни технологии. Ресурсите от СТЕ могат да се използват, както и от фонда за суверенност. Те могат да са много полезни. Трябва да видим какъв да е графика. Ние трябва да Разгледаме този регламент максимално скоро. Ние имаме доста сгъстен график в парламента и също ние целим в средата на декември да има позиция, т.е. трилозите не могат да започнат по-рано следващата година. Трябва да окажем максимален натиск на съвета да сгъсти малко и своя график.